Гледате следобедното издание на Студио 3. Аз съм Кристияна Стефанова. Продължаваме с рубриката ни Свободен прием и днес ще научим повече за енерготерапията. Как чрез нея да подобрим състоянието на тялото и духа? Вижте съветите на специалиста. Здравейте, до мен е доктор Виолета Ботева, която е лекар-енерготерапевт. Тя ще ни представи новата си книга «Лечебни възможности на енерготерапията». Какво е енерготерапията? Има много информации в интернет и сериозни книги написани по темата. Енерготерапията е метод, при който всъщност не може да се каже, че е метод, защото под метод разбира се, че човек отива, обучава се в институт, в колеж, в някакво учебно заведение, няколко месеца или няколко години, след което той практикува съответният метод. Енерготерапията е път за лечение, който е по-различен от всички останали неконвенционални пътища за лечение, тъй като там при енерготерапията източникът на източникът, който стимулира лечебните процеси в живия организъм, това е самият терапевт, неговото тяло и неговата душа по-скоро и неговото излъчване. Самият сеанс е много деликатен. Пациента сяда или ляга с дрехите и се работи през дрехите с нежно полагане на ръка или от разстояние няколко сантиметра. Важни и съществени са лечебните процеси, които се стимулират. Тези лечебни процеси, те засягат всички органи и системи и стартират още от първите терапии, още от първите процедури с енергия. Кои заболявания повлиява енерготерапията? Върху кои заболявания можеше да се практикува този метод? Енерготерапията, моят опит, който вече 25-та година работи като енерготерапевт, аз самата съм възхитена и учудена и се прекланям пред тая сила на лечение, тъй като действително много голям брой заболявания се повлияват. Това са заболявания на вътрешни органи, възпалителни заболявания, синузит, трахеобронхит, ангина, бронхопневмонии. Освен това, алергични състояния на дихателна система, алергичен ринит, спастичен бронхит, бронхиална астма, исхемична болест на сърцето, хипертония, гастроинтестинални заболявания, ентироколит, стеатоза на черния дроб, камъни и пясък в жлъчния михур и възпаление на жлъчния михур. Какви са вашите наблюдения? Какви пациенти идват при вас? Пациентите, които идват, са в много голямо разнообразие, както и възрастово. Аз съм работила и работя и към днешна дата с много малки пациенти, няколко месечни бебета, така и с хора в по-напреднала възраст, след 80 годишна възраст. Няма възрастови ограничения. Това са хора с различен статус, хора на интелектуалния, на физическия труд, студенти, ученици и така нататък. Енергията обективно повлиява организма. Други заболявания също много добър ефект има при редица гинекологични страдания. Много жени с стерилитет след лечение в кабинета са станали щастливи майки, са имали бременности, съответно раждане на здраво дете. Също много добър ефект при възпалителни заболявания на отделителна система, възпаление на пикочен михур, пиелонефрит, състояние на гломерулонефрит. Имала съм доста случаи на пациенти, които са пред хемодиализа, т.е. със състояние на бъбречна недостатъчност и сме предотвратявали преминаването на хемодиализа. Освен това, много добър ефект има и при заболявания на периферна нервна система. Например, те са много често много широко разпространени. Цервикобрахиален плексит, болки в гърба, във врата, дископатия, интеркостална невралгия, ломбоишиалгия, някои случаи на дискови херни също са предотвратявани оперативни интервенции. Доверяват ли се пациентите на енерготерапевтите или всъщност доверяват ли се пациентите на енерготерапевтите първоначално или идват след като са минали през традиционната медицина? Обикновено хората, които посещават кабинета ми, са хора, които са минали през конвенционалните кабинети, приемали са стриктно съответни медикаменти. Някои от тях са били подложени на хирургическа интервенция, но не са получили очаквания лечебен ефект и решават, че желаят да се борят за по-добро качество на живот, използвайки природни, неинвазивни, неагресивни методи.
Обикновено този вид хора и хора, разбира се, които са и отворени в съзнанието си и знаят, че природата е най-мощният лечител. Има хора, които наистина се интересуват как самите те могат да участват в лечебния процес и в оздравяването на тялото си чрез промяна начин на мислене, на хранене. Разбира се, не всички пациенти, не всички болни хора имат този подход към болестта, когато болестта ги сполети. Разбира се, че има хора, които предпочитат да си живеят по стария хаотичен начин на живот и очаквайки таблетката да направи всичко, което трябва да направи. Но определено в кабинета съм имала и хора, които са скептици, първоначално скептици, не познавайки това лечение, тъй като все още то не е представено по научен път пред обществеността. Много голям брой от колегите лекари нищо не знаят за това лечение. По-лошото е, че някои от тях не искат и да знаят. Тук има елементи на ревност и така нататък, но вярвам, че това с времето ще се изживее. Но действително имам и пациенти, които първоначално идват, обявявайки се, че са скептици, практични, материални хора, но изживявайки лечебните промени, лечебните реакции, които, ако има време, ще ви разкажа така в основни линии какво представляват, естествено те вярват на усещанията си, вярват на това подобрение, което се случва. Още повече, че при голям брой заболявания лечебните промени могат да се обективизират и с официалната медицина, с съответно апаратурни и лабораторни изследвания. Кой е най-фрапантният случай, който така ви е направил впечатление във вашата практика? Случаите са много, както и предполагате за 25-та година вече практика като енерготерапевт. Това са хиляди случаи. Работила съм и в България, в Македония, в клиника за алтернативна медицина в Великобритания. Случаи, ето примерно, сега се сещам за една млада жена, 23 годишна студентка, която страдаше от години, е страдала от алергия, проявена както в дихателна форма, така и като хранителна алергия. Тази жена имаше спастичен бронхит, алергичен ринит и алергичен конюктивит. 4-5 пъти в годината тя получаваше пристъпи, през които тя трябваше да бъде в къщи. Всички фактори, буквално всички промени в околната среда и действаха, така стимулираха тези алергични пристъпи, вятър, сняг, промяната на времето, домашен прах и така нататък. Освен това беше развила и хранителна алергия, беше случила всякакви животински храни от менюто си и част от растителните храни също, и въпреки всичко почти не можеше да храносмила. Беше с много ограничен кръг от прием на храни. Тази жена, както по подобен начин, както и при другите пациенти това се случва, още от първите сеанси получи едни мощни лечебни реакции и всъщност те са много важни, защото благодарение на тях тялото реално оздравява, на детоксикация и изчистване на целия организъм. Много обилно изхвърляне, влажни храчки, изхвърляне на секрети от долни дихателни пътища, секрет от синусите, профузни диарии, разстройство и по-обилни изхождания по голяма нужда, по-често изхождане по малка нужда, тъмна урина. Това са пътищата, по които тялото си отделя микроорганизми, слуз, токсини, отпадъчни елементи, и в края на сеансите нямаше алергични реакции. Постепенно дишането съвсем се успокои, стана едно дълбоко пълноценно дишане. Постепенно тя включи в храната си, в менюто си храни, които до този момент нямаше шанс да приема, нямаше никакви алергични прояви. Във времето, тъй като тя замина да учи в Австралия, в години след това имах възможност да следя чрез майка и нейното здравословно състояние и слава Богу нямаше изобщо и помен от алергията. Беше напълно на 100% излекувана и дихателната и хранителната алергия, а преди това за тези алергии, примерно, особено за дихателната форма, тя беше така на кортикостероидно лечение и въпреки това не беше получила очакваният ефект. Много са случаи на стерилитет. Една дама на 40 години след 4 неуспешни инсеминации и съответно диагноза, че след като е на 40 години и 4 инсеминации са неуспешни, няма да има шанс да стане майка. Дойде на лечение с много голяма вяра. В рамките на 2 месеца работих с тази жена. Правихме по 2 терапии седмично и в края на втория месец тя забременя и след 9 месеца роди здраво момченце, което тази есен ще бъде в първи клас. Станах му кръстница. В случай на стерилитет прекрасно се повлияват. Редица случаи, не казвам всички, но редица случаи. Кажете ни, какво ви накара да напишете тази книга?
Знам, че в широката общественост все още няма достатъчно компетентна информация от МИДИК за възможностите на енерготерапията, тъй като са много малко лекарите, които имат тази дарба. Аз твърдя, че това е дарба и съм убедена, че е така. И са се посветили на нея. Със сигурност има лекари, които излъчват топлина, човеколюбие, състрадание и самия разговор с тях може да ти успокои и помогне в лечебния процес. Има хирурзи с златни ръце и така нататък, но аз говоря изцяло да разчиташ на лечебния ефект само с енергията, която се излъчва. Желаях този целият опит, който аз събрах в годините, за начина, по който протичат лечебните процеси в човешкия организъм, промените, които се случват на психически, на емоционален и на духовен план, както и промените в физическото тяло. Изчистването, което започва още от първите терапии, клетка по клетка, тъкан по тъкан, да ги споделя с повече хора, тъй като хората заслужават да знаят повече за неконвенционални методи на лечение, за да имат по-голяма възможност за избор, когато ги сполети някакво страдание. Това беше основната ми. И също така инициирана от много пациенти, които, изживявайки тези прекрасни и чудотворни наглед промени, тези промени, те са чудотворни, доколкото цялата природа е чудо. Енергията стимулира едни естествени процеси на изчистване и оздравяване. Но тези процеси на изчистване и оздравяване, те са непознати за повечето медици, колеги и за част от обществеността, която не се е лекувала с енерготерапия. Това са повечето хора. Просто защото опита, примерно, на моите колеги за това дали едно заболяване се лекува или не се лекува, се изхожда само от това доколко може да се помогне с медикаменти. До там спира познанието. След като с медикаменти не може, евентуално физиотерапия, хирургична интервенция и оттам нататък една недобра диагноза, че тук нататък ще бъдеш все по-зле или трябва доживотно да вземаш медикаменти и така нататък. Там, където свършва, така бих казала, особено за по-остри и хронични заболявания, там, където свършва възможността на конвенционалната медицина, започва истинската природна медицина, защото това са едни процеси, които енергията стимулира, предполагам и други природни методи на изчистване. Енергията стимулира лечебни процеси на клетъчно ниво. Тялото ни е една самоорганизирана, саморегулираща се и самовъзстановяваща се система, но поради неблагоприятни фактори на живот, тези естествени процеси на изчистване и оздравяване в човешкия организъм са силно потиснати. Енергията отново разгръща потенциала на тялото, стимулира имунната система, стимулира кръвоснабдяването, подобрява инервацията и се стимулират процеси на детоксикация, в които от една страна тялото се изчиства от продуктите на болестта, а от друга страна се стимулират и силни регенераторни процеси. Какво може да прочетем в непознатите лечебни възможности на енерготерапията? В книгата аз минавам така хронологично в годините. Моята първа опитност в енерготерапията още като студент по медицина. След това мотивацията ми да се посветя на този метод на лечение, на този път на изцеление, работата ми в центъра Авиценна, заедно с други колеги, с които имахме възможност да обективизираме ефекта с съответно медицински изследвания. По-нататък работата ми в Македония, така хронологично моят път в годините. След това разказвам кои заболявания се повлияват с енерготерапия, кои са точните физиологични механизми на изчистване и оздравяване, какво представляват лечебните реакции, кои са психическите, емоционалните, психическите промени в различните аспекти на човешката психика. Ум, памет, концентрация, защото там също се наблюдават много мощни лечебни промени. Емоционалните промени, лечението на емоционалните проблеми, на негативните емоционални състояния и духовните промени, които пациентите изживяват. Обяснила съм подробно тези неща. Освен това, съм обяснила за един друг феномен, какво представлява енергийния вампиризъм, как да разпознаем хората, които имат духовен дефицит около нас и съответно как да се предпазваме, когато контактуваме с такива хора. Има публикация на разговора ми с известния ясновидец мистик Саура Кели. Миналата година имах разговор с него. Темата касаеше моята работа като енерготерапевт. И така нататък. Промените, които енергията също предизвиква в човешкия организъм, в инстинктите, как се променя усещането за глад, жажда, потентността при мъжете,
и редица случаи. Случаи, които така са по-интересни, всички случаи са интересни, разбира се, опитът е много богат, но някои случаи, които така са показателни, представят интересни случаи. Какво бихте казали на зрителите, които за пръв път се запознават с енерготерапията? Моето послание, ако те имат наистина интерес да научат повече, да прочитат на книгата, имам и сайт, могат спокойно да намерят информация за моят опит, който аз бих искала да споделя наистина с повече хора. За мен това е важно, за да знаят хората, не за това аз какво правя, за да знаят хората какви възможности има човешкото тяло. Това е важното. И да търсят пътища да изчистват организма си. Ако не с енерготерапията, тъй като им се струва твърде мистериозно и чудновато, има и други пътища на изчистване на организма, но когато имаме болестен процес, е важно наистина да стимулираме реално оздравяване на клетъчно ниво, а не просто да вземаме таблетката и да смятаме, че сме се свършили работата. Това е моето послание към хората. Освен това, би ги призовавала тези, които биха наистина искали по-задълбочено да получат информация, да четат непредубедено това, което аз съм написала и други енерготерапевти, които наистина имат доказани резултати, и да се оставят на съзнанието си не догматично, съобразно схващането си до този момент, възможно ли или не е възможно, да се докоснат до тази информация и аз мятам, че примерно и за книгата, и книгата, която съм написала, статии, които има и в интернет, мои телевизионни предавания, които в годините така също са качени, някои от тях в интернет. Знам, че енергията по принцип строи не само от ръцете на лечителя, тя строи от неговите думи, от това, което той е написал, и знам, че енергията, която те ще усетят, когато четат книгата, когато четат тези статии, ще ги докосне и ще ги провокира да се задълбочаят, в хубавия смисъл да се задълбочат в познанието си, пак с чисто полезна цел в практически аспекти, имам предвид за тяхното здраве.